Здравейте, мене са ютубъри, аз съм Лайтхекс. С мен са Любопробеге и Кръвбеге. Да. Днеска ще снимаме на Съм и на Съм. Съм и не съм. И тук Хайдърбеге ще задава въпросите. Да. Ей! Вярно ли е, че съм ходил на бар и съм се напил? Някога правили са забранени неща. Някога ял ли съм трева? А то майната. Няма да се вижда. Някога угасна. Пали ли? Да, угасна. Голяма работа. Пак се виждам. Някога пали ли си огън? Някога пали с огън. Съм, добре. Някога падал ли съм от дърво? Май, че... Ноп. И аз мисля, че ноп. Не съм падал. Някога кърли сте гуми на коли, без никой да знае. На коли. Не. Някога правили ли сте луди неща и да сте чупили коли, нещо, да сте чупили прозорец или нещо такова на кола? Аз няма да дам, брат. Някога чупил ли съм си нещо? Някога пили ли сте бира, ракия и уиски? сме пили. Аз съм пил... Скришно обаче. Да, и то Добре. Някога излагал ли съм се много, чак целия клас да ти се присмива? Не. Някога палили сте... Някога палили сте трева и да се запали нещо такова? Да се запали цялата трева. Кучи въпрос, аз да дам по Айде. Хайдърбеге, айде. Аз сега Хайдърбеге. Аз сега хайдър. Последно. Аз сега, айди. Сега хайдари. Ето го и Хайдърбеге. Хайдари. Да, снима. Почвай. Бабе. И... Пили ли сте уиски? Дайте насам да се види. Хайдърбеге е пил. Ще отговаряш на... Ей така върве, смисъл. Така че показва. Да. Да. Някой карал ли е кола? Давай, супер. Аз съм карал. Не се вижда. Аз съм карал. Вече се вижда. Така трябва. Да, така карал. Чакайте, искате ли да го направим на новото епо да приближават и това, защото не се вижда? За кой го държиш в ръка? Защото ме мързи? Ти правиш ръка, ти го покажеш, той ми казва. Давай. Добре. Някога открадвали ли сте нещо? Давай, Крис Беги. Ти спърви. Окей, аз започвам. Не съм карал нищо. Съм карал. Съм. Аз ще казвам. Аз съм крал. Не. Добре. Не, че съм циганина. Крал съм карта.
Значи най-любио колелета. Айде, някакво Точно друго. като нея. Колелете си крал. Да. Бе, запитам. Аз направих да лавера с теб. Аллах Акбар! Половината тесте за 1 лев. Айде. Дай си виж въпрос. Някога возили ли сте се на самолет? Аз съм се возил Ти да, ама и той. около 20 пъти. Ти да ходиш Боби в Хопсън. Швейцария. Вие къде е новия Боби Хопсън? Чакайте, аз искам да задам един въпрос. Къде? Някъде. Къде? Май не съм. Аз в що? Аз не помня. Или съм или не съм. Аз не съм. Чак, аз съм. Значи не съм. Щом не помня, не съм. Имали ли сте? Аз съм сън. Имали ли сте тригачета? Аз съм герма. Аз съм имал 5. Аз също съм сън. Не, давай се. Правили ли сте си шеги с хората около вас? Съм. Може ли се прави? Чакай ти Хайдера да покажи. Правили... Раздивали ли сте в класната стая? И госпожата Адела е наказва. Много пъти. О, вода. Ясно да, бе. И по изобразително правим наводнение. Не, ливката се наводнява и почва да тече навсякъде. Добре, давай. Имали ли сте заклет враг? Заклет враг. Да. Определено. В момента го има. Да, има. И аз в момента го имам. Някога отивали ли сте в никъде? Никъде. Отивали ли сте в никъде? Ето ти нямаш мисъл, дай друг въпрос. Айде сменя место с Хайдер. Сменете си. Точка се сменя. Дай любо тоса. Аз не знам. Ти. Колко въпроса? 5. Не, повече. Колко? Някой возил ли? Угаси. То е такова. Как се свежда? Ама някой возил ли? 8 минути. Някой возил ли? Аз съм се возил на автобус. Вие? Какво? Возили ли сте на автобус? Естествено, че да. Возил съм се Тролей 2 или дни. Автобус? 2 дни съм се возил на автобус в Жегата. Някой качва ли се? Някой лашче. качва ли се на гърба на човек конче? О, Моля се. моля ти се. Павка ти? Съм. Ни приближава. Някой целува и се научи по устата. И аз съм съм. И аз съм. Дай, слушай. Някой влизал ли в багажника на кола? Много пъти като малък. И забрах на кучи. Аз съм. Това кога са? Кажа, че те То снимат. Абе, човек, като гаш Някой се обличал се гол, цял гол пред хората. не съм. Няма. Добре. Аз не съм. Някой целува и се с момче вместо момиче. Тук и ако се силува с момче, ако не с момче... Люба, аз ще сменим този подкаст. Аз се слагам. Колко въпрос зададе? И сега се завръща и сега Люба пробеге ще задава въпроси. Копро. Никога не съм имал проблем с полицията.
Айде, ти кога бе, моето момче? Не, шегувам се, не съм. Ай, добре. Никога не съм Аз съм твърди малък. карал картинг. Кой карал Карал съм картинг. И аз маклиса. Чакай ти Хайдара да покаже, де. Чакай ти Хайдара да покаже, де. Така, никога не съм спал с момиче. Ти. Ама цяла нощ. Не. Ай, бе, никога не съм хейтвал някой. Хилтвал. Хейтвал. Чак да крадеш. Не бе, да Не, да хейтваш. критиш. Да пишеш лъж коментар и да даш палец надолу. Пишел съм само лъж коментар. Аз си по-бро да удържа. Пишел съм Давид. Има ли клипчета? Да. Да, гроста. Никога не съм палил огън. Къде? Какъв огън? Огън? Като Ама огън? голям или? Химически. Голям. Не съм. Не. Не. Добре. Последните два въпроса. Да, последните два въпроса. Никога не съм... Човек задади ги така малко по-срамни. Да. Никога не съм бил... Как да го кажа сега? Не. Никога... Някога харесал ли съм момчета, освен момичета? Не съм. Много ясно, че не Съм ги. Последния въпрос. Колко гаджета сте имали до сега? Не може да се отговори за сами не съм. Кажете там. Едно. Два пъти с едната, два пъти с другата. И само с една. Да, добре. И само с една друга.